И стигаме до Джак Моър. Джак Моър е голямо име в индустрията на... О, как се казва, у нас компания е CEO или къвто е там инженер, няма значение, на една от тия след интернетора, които занимават компаниите. И така. И Джак Моър каза: Илон, наистина обичаш да се облягаш на бранда си, че ти си най-умният и най-богатият човек в стаята. Биткоин, общността, не ти дължи нищо. Ние се борим за това, което е най-добро за света. И защищаваме това, което според нас е най-великото изобретение в историята на човечеството. Доста силни думи, на които искам малко да разгърна. Общността на биткоин, ние не ти дължим нищо. Коментирал съм го вече много пъти. Това, което тези, които гледат Доброто крипто, редовно знаят. Коментирах, че биткоин бул маркета и без Майкъл Селър, и без Илон Мъск, щяхме да си го имаме. Майкъл Селър се появи буквално в началото на ескалацията, но и без него ние си имаме supply shock и така нататък. Аз съм скупувал биткоин без да разчитам на Майкъл Селър да се появи да прави Bitcoin for Corporation конференция и не знам с какво. Същото и с Илон Мъск. И без да е обявял каквото и да било на тема такова. На тема... Много се извинявам. Просто се сещам тук, че забравих да отворя ето тези неща. Така, и ще завършим след това. Готови се, о май гот, ако ви скриншот на как ми изглежда таблата, буквално са стресните. Така, продължаваме, извинявам се, просто сетих, че имаш няколко линка, които просто забравих да ги добавя в това. Така. Бях пристигнали тук до така. Та, второто нещо. Биткоин нищо не дължи на Илон Мъск. Буквално. Първо, второ. Борим се за това, което е най-добро в света. Заради това, половината от съдържанието в каналът ми е точно на тема корупция, на тема инфлация, на тема, че аз не съм съгласен да като спестя едни пари, като ги задържа, като ги изхарча и после да загубят стойността. Не съм съгласен, че аз трябва да поемам риск да ги инвестирам в различни неща, само и само за да запазя стойността на тези пари. А парите за мен са време. Примерно, работя една седмица, което са 40 часа. Аз не съм съгласен, че тия 40 часа парите, които съм взел за тях, да трябва да поемам риска да ги инвестирам в нещо само и само, за да им задържа стойността. Не съм съгласен да живея в такъв свят. Не съм съгласен. И искам да променя този свят. Как да го променя? За мен решението на този проблем е биткоин. Как аз помагам на това решение, като закупя биткоин? Така аз гледам на криптовалута биткоин. Не гледам като на сега ще забогатея от биткоин, като закупя и после го продам на по-висока цена на следващия бълък. Не гледам така на биткоин. Та Джак Мауър продължава с... Arguably greatest creation in human history, нали най-голямото, най-доброто изобретение в човешката история, защото буквално разделя парите от правителството. Това е ужасно. Така, всъщност, монетарната политика на Феда, на Централната банка в щатите, е увеличила толерантността към риск измежду всички активи и това те принуди ти през Тесла да закупиш биткоин. Твоето богатство е дошло от това да се маркетираш ти и твоята брилянтност на ритейла, като пушиш такива joint, нали, как се казваше, да пушиш, нали, марихуана, SNL strikes и така нататък. Така, Тесла губи пари. SpaceX губи пари. Живееш буквално благодарение на субсидии от правителството. Всъщност, нито една компания, която някога си създал, не е спечелила пари. За всичко това, което говориш, забравяш да споменеш, че не знам как да го преведа. Ой, shareholders на Robinhood е не SNL, както и де. Продължава напред с PayPal. Е единствената, може би, изключение за това, за компания, която прави пари.
но те са имали огромното си увеличение на компанията се развила след като ти си бил изхвърлен от тази компания. Бил си уволнен преди тяхното IPO, Initial Public Offering, преди eBay аквизицията. Но да, със сигурност ти си нали най-голем, защото нали говоря за това, ей, криптоекспертите чували си за PayPal, така че може би разбирам от парите повече, отколкото ви си мислите. Чувствам се зле за тези, които наистина са основали PayPal и са го направили в това, което то е днес. Така известното закупуване на PayPal, които, разбираш ли, погрешно са те премахнали, но ти използваш техния успех за това да казваш, да добавяш нали, стойност към думите си. Защото реално той, PayPal е голям днес, но PayPal не е бил голям, когато той напуска PayPal. Така че кое от двете е, нали, Илон Иго Мъск, нали, това го нарича с такъв прякор. Така. И казва, че както идея, каквото има нужда от каквото има нужда егото ти Илон, така. И нали казва, че това е очаквано, това въобще не е нещо ново за теб. Тези от нас, които гледаме през, такова как се казва ленс, не оптиката ми, през не мога да седя как се прежда тази дума, през обектива, през обектива на импулсивността ти, ти се смеем, а не купуваме Dogecoin. Защото ето го, ето тук, това е твита, където той казва, че работя с Doge девелоперите да подобрим системата и транзакционната ефективност. Доста добре изглеждат нещата. Което е просто абсурдно. С никой не се е свързал. Осъзнявам момент. Thank you. Така. Ако искаш да бъдеш най-умният и най-богатия човек, този бранд да бъде твой, тогава трябва да го носиш с отговорността, която идва с този бранд. Очевидно не знаеш нищо за биткоин. Или си чисто и просто по-егоистичен, колкото всички ние си помислихме. Превърна се в най-пияния човек на партито и сега ние всички трябва да ти чистим повърнята. Има достатъчно Robin Hood трейдери to get you out of this one, които да те изкарат нали от това. Влизай в Doge, продай всичкия биткоин, действай. Дет се каза, put your money where your mouth is. Не дай просто да плямпаш. Продай си биткоина, налей всичко в Dogecoin. Покажи ни колко наистина си умен и богат. Разбира се, Илон Мъск, не е просто да си плямпаш, нали така? Ще имаш нужда от много подкасти и марихуанки след такова действие. Това е доста такова излагащо. Фактът, че си прекарвам времето на телефона, за да дискутирам с хора като Майкъл Селър, твоите действия е такава загуба на време. Ядосваме това. Ужасно много ме ядоса, че трябва да занимавам с твоите глупости, Илон Мъск. Буквално, чисто и просто, ни караш да плащаме сметката, караш ние се занимаваме с твоите действия и да обясняваме на хората какво реално се случва. Много умни умове трябва да спрат да работят над реалните проблеми, за да оправят твоята каша. Истинска срамота. Тези от нас, които не са в крипто заради парите, не търсим чисто и просто да си флипнем така, 10x да направим, 20x да направим, да изкарим малко парички. Или пък заради егото, се опитваме да свършим една добра работа за човечеството. Моля те, стой на страна, не ни се пречкай, имаме важна работа, която да свършим. Ако искаш да помогнеш, отвори един pull request къмто Bitcoin Core. Или дай пари на тези, които го правят. Съжалявам, но някой трябваше да го каже. Въобще не ми пука колко си богат или колко си популярен. Въобще не се страхувам от теб.
Ти си един. Как се казва селфиш на български? Такъв. Егоистичен задник. Напусни биткоин. Заради твоите такова несигурности. Човечеството нищо не печели от твоите, от твоето его, а човечеството има всичко, което да спечели от биткоин. Готов съм да умра на този такова, на този връх. И ето го реплая, ха-ха-ха-ха, the greatest creation in history. Това ли е най-доброто изобретение в историята на човечеството? Аз също съм на такова мнение. И разбирам, в момента гледам 520 човека гледат на живо. От вас поне 400 не смятат, че биткоин е голямата работа. Не смятат, че е някакво невероятно изобретение. Не смятат, че как да кажа, биткоин има примерно огромно свето бъдеще, без сила нас да го съпортни и така нататък. Това са две отделни неща, но иначе така. Отнема време да се запознаеш с проблема точно, който решава биткоин. И докато не го осмислиш това нещо, няма как да си на еднакво мнение с този човек. Но аз на 100% подкрепям неговите думи. Имам един клип, който се казва Ego. Защо не ми излиза клипа с думата Ego? Може би е в стария канал. Само за момента отворя стария канал. YouTube. Ако потърся тук думата Ego, Ego. А, защо не излиза? Голям. Не мога да разбера, що не ми за клипа. Но мислям беше, че имам един клип, в който колко голямо е егото ми. И в този клип общото говоря, че съм никой. Буквално съм никой. Нямам умственият капацитет нито на Майкъл Селър, нито на този човек. И съответно аз не мога да съм в полза, наистина в полза на биткоин. Не мога да пиша код на нивото, на което тези хора пишат. И съответно съм безполезен, буквално. И така е като цяло, не само в крипто, като цяло, в целия свят, единица на брой са тези хора, които са много добрите. Те са едно на хиляда, ако не е едно на 10 хиляди, или едно на 100 хиляди, или дори едно на милион. Които наистина, наистина бутат света напред. Останали сме просто част от общността. Няма срамна работа, дето се казва, няма нищо лошо, всеки по какъвто начин си вади парите, ако наистина създаваш стойност, ако някой е готов да ти плати за това, което ти правиш, то всичко е окей. Ако не нараняваш други хора, ако не си измамник, обещаваш им едно, после правиш друго и така нататък. И примерно аз много се вълнувам, много съм, как да кажа, при сърце ми е това, зад което стои биткоин, но по никакъв начин не мога да му помогна като програмист, въпреки че това ми е професията. И съответно, начинът по който аз се опитвам да помогна на криптореволюцията е като съм създал един YouTube канал, в който се опитам колкото се може повече хора да тласна към криптообразованието. Да се образуват. Какво е блокчейн, да се образуват, как работи купаенето, каква е разликата между първо, старик и първо, какви са плюсове и минуси, какво означава шардинг, да минат през това Ethereum DeFi как работи, как така даваш заем на някой друг, дет не познаваш, как така вземаш заем от някой, който не познаваш. Това са просто много важни въпроси, които трябва да се запознаем. Вчера имам подкаст точно на тема DeFi, невероятен подкаст. Та това е, това е, което аз мога да направя. Този човек прави много повече, времето му е много по-ценно от моето време. И той трябва да отнеме от времето си, за да напише всичките тези неща, да ги осмисли, да ги пейсне, да ги постне и така нататък, за да могат. За да може да повлияе на общността. Това е. Та аз по същия начин гледам. С единствената разлика, че моето време е много по-малко ценно, отколкото на този човек. И да, отново, от 500 кусор човека, които гледат в момента, аз знам, че поне 400 не смятат, че биткоин е чак толкова важен, чак толкова голямата работа и чак толкова революционен. Но за мен е.